Клетките, отговорни за специфичния имунен отговор, са лимфоцитите. В периферната кръв се намират два типа лимфоцити без морфологично разграничаване между тях – Б и Т лимфоцити. Произлизат от костния мозък, както всички кръвни клетки от една плурипотентна стволова клетка. Имат способността да разпознават чужди на организма субстанции и да ги разрушават посредством специфичен имунен отговор. Б лимфоцитите са свързани с хуморалния отговор. Циркулират в кръвта. Хуморален означава отнасящ се до течностите в организма. Основната функция на Б лимфоцитите е производството на антитела. Антителата са частици, които се прикрепят към антигените или молекулите, които тялото засича като вражески и по този начин помагат да бъдат разрушени. Антителата на Б лимфоцитите съществуват в две версии. Като антитела, циркулиращи свободно в кръвната плазма, познати като имуноглобулини, и като антитела, част от структурата на клетката. Това са рецепторите на Б клетката BCR, които са повърхностни протеини върху мембраната, подобни на имуноглобулини от тип D и M. Б лимфоцитите разпознават антигените чрез тези рецептори. При озряването си, което протича в костния мозък, всеки лимфоцит Б експресира върху мембраната си един уникален вариант на рецептор. Съществува огромно разнообразие от Б лимфоцити, готови да посрещнат всякакъв възможен антиген. След озряването си, Б лимфоцитите мигрират във вторичните лимфни органи, лимфни възли и далак, където се настаняват в очакване на своя антиген и активирането си. Б лимфоцитите имат два пътя на активиране. Активират се директно при контакт с антигена или биват активирани от Т лимфоцитите, T-helpers. Когато един антиген проникне в организма, той се среща с многообразие от Б лимфоцити, но се свързва само с клона лимфоцити със специфичен рецептор за него. След като бъдат активирани, Б лимфоцитите се делят бързо и се превръщат в метаболитно активни клетки, плазматични клетки, които синтезират имуноглобулините или антителата. Една част от активираните Б лимфоцити се запазват като клетки на паметта. Б memory cells се съхраняват за дълго време, така че при повторна среща с същия антиген, имунният отговор е много по-бърз. Б лимфоцитите имат среден живот 4,5 месеца.